Мача Фюри Усик. Много, много чакан двубой. Феновете чакат с нетърпение. Това е благодарение на шейха на Саудитска Арабия. Защото той налива пари и той казва: кога, какво ще се случи? Джошуа срещу Енгано. Кое ще наделее? Силата или техниката на чистия бокс? А Махмуд Чар ще се бие срещу Кубрат Пулев и то за нова титла. Здравейте, любители на бойни спортове. Вие с бойни спорт, аз съм Неделин. И днес ще говорим този път за бокс. Както знаете, този канал не става дума само за ММА, въпреки че главно това е спорта, който се върти, но в момента се случват доста интересни неща при бокса. Имаме заложени най-големите титли в тежка категория, именно след... Мислехме, че ще е след няколко дена, но се оказа, че ще бъде след няколко месеца. За какво говоря? Говоря за мача Фюри Усик. Много, много чакан двубой. И не само от фенове, дори от професионални боксери. Много хора нямат търпение за този бой. Както и самия аз. Защо казах обаче, че очаквахме да го видим след няколко дена, а всъщност ще го видим след няколко месеца? Защото матча пропадна. Беше сетнат за 17 февруари, но поради контузия на Тайсън Фюри, няма да може да го видим сега. Какво обаче стана? Тайсън Фюри, предишните си мачове, противника му имаше тежка ръкада и той се присмя на противника си с доста злобни коментари в социалните мрежи. По-големите фенове на бокса от вас ще се сетят за какво говоря. I know that pain all so well. I remember in 2013 when I was scheduled to fight Tyson Fury. I myself suffered a cut a week before the fight and oh, did I not hear the end of it from him. Even to this day, you know, I'm still here. You know, you only got cut because you didn't want to fight him, you're scared. И въпреки че тогава матч се отложи, имаха матч в по-късен етап. Какво обаче стана сега? Въпреки че той получава тежка ръкада над окото заради лакът по време на спаринг, той започна да се оправдава, че не е готов, че иска малко повече време и така нататък, така нататък. Превърна се точно обратния Тайсън Фюри, който бяхме видели преди няколко години. Разбира се, Усик не коментира с нищо злобно, доколкото разбрах или поне доколкото видях. Просто прие това и каза: окей, щом ще матчът се отмени с няколко месеца, няма проблем. Но не е точно така. Мениджърите на двамата споделиха нещо, което отново ще споделя малко по-късно. Добре. На 17 февруари няма да видим този матч. Какво ще видим на 17 февруари? Ами нищо. What? В света на бокса, за съжаление. Но пък отмениха матча за 18 май. Като преди това си говореше за април, но отново пропадна матча за април. И доста бързо направиха друга дата за този матч, като си има на предвид, че това е матч на титани. И доста често, когато се отменя матч, независимо в какъв боен спорт, отнема много време да се сетне друга дата, да се договорят двете страни. И въпреки това, доста бързо се уреди нова дата, феновете чакат с нетърпение. Но това не е благодарение на менеджерите, нито е благодарение на Фюри, нито е благодарение на Усик. Това е благодарение на шейха на Саудитска Арабия. Защото той налива пари и той казва кога, какво ще се случи. Там, където са парите, играта е различна. Нека кажа какво се случи между менеджерите и промоутъра на Саудитска Арабия. Сферата на бокса, разбира се. Ако и тази среща пропадне, какво ще стане? Ако среща на 18 май пропадне, какво ще стане? Цитирам. Ако Усик отпадне, ще уредя дуел с Джошуа за Фюри. Ако Фюри отпадне, ще осигуря Усик, противник, какъвто иска той. Публиката просто няма да пропусне епичното шоу, каза промоутъра на Саудитска Арабия. Което може само да ни радва, защото дори да пропадне този матч за 18 май, ще видим друг невероятен матч. И дори да видим Уайлдър, дори да видим Джошуа. Има просто много интересни матчове, които може да се направят и публиката ще види нещо. Ще види уникален матч, това е 100% сигурно. Разбира се, ние сме се събрали и гледате този клип, защото искаме да видим Фюри срещу Усик, Джуджето срещу Титана, Давид срещу Голиат, нещо такова ще се получи. Аз нямам търпение за този матч. Сега има вече много спекулации какво според хората ще се случи в този матч, на кого залагат хората. И анализ на матча не искам да правя точно, но пък ако погледнем малко назад в старите матчове, може да разберем как ще се развие горе-долу самият двубой. Двамата според мен ще бъдат много подготвени и тук не говорим за физическа подготовка просто. Не говорим да са физически силни. Двамата ще са ментално подготвени. Това е най-важното в такива ивенти на толкова високо ниво според мен. И това те прави шампион, самото менталити. И двамата го имат. И двамата имат шампионското менталити, като Усик е бил шампион, но в по-долната категория, което няма особена разлика чисто ментално. Да, физически има огромна разлика.
И мисля, че въпреки това Усик доказа, че за него това не е проблем срещу Джошуа. Усик винаги геймплана му е бил някакси да скъси дистанцията и да заложи на бързина. И това е нормално, като в тази категория повечето противници, негови противници в тази категория са с по-голям рич на ръцете и са по-високи. Абсолютно нормално да заложи на това нещо, той няма друг геймплан. Разбираемо. Обаче срещу Фюри може да не му се получи много, защото той самия е много добър с дистанциите и особено ако го затвориш във ъгъл, може да ти избяга много лесно. Виждали сме го не един път. Виждали сме го дори да имитира великия Мохамед Али точно във ъглите. Така че, поред мен ще се получи много добър матч. Какъв ще бъде геймплана на Фюри, не мога да кажа. Нека по-големите фенове и тези, които разбират една идея повече от бокс, нека споделят долу в коментарите. Аз ще се радвам да прочета и да видим дали ще се съглася с вас. Кого залагам аз? Много ми е трудно. Много ми е трудно, защото харесвам и двамата. Много. И двамата са класни боксьори, като са и без загуба. Някой ще направи първата си загуба сега. Това ментално ще удари някой много сериозно. Обаче нещата в бокса стават все по-интересни. Джошуа допреди няколко години беше величието на бокса и според който да попитам, дори себе си, ако бях попитал, нямаше кой да го победи, но вижте какво се оказа. Вижте какво се оказа. И ако в момента Фюри загуби, поред мен ще се разклати много сериозно сферата на бокса. Много, много, много сериозно. И вече започнаха така да играят парите, че шейховете просто штракват с един пръст и решават какъв матч им се гледа. Което за нас е добре, защото гледаме повече шоу, но пък дали е правилно? Не знам. Не знам, споделете вие какво мислите. Ще бъде много интересен матч. Самата подготовка не съм я следял още. Може би малко преди матча ще споделя кемповете, защото те в момента са в кемпове. И след като видя и повече интервюта от спаринг партньорите им и от самите им треньори ще споделя. А пък ако не споделя в клип, всяка неделя вече има бойни стримове, всяка неделя от 6 часа или от 6:30, следете, където си говорим с чата постоянно и миналата седмица направихме първия стрим, който се получи уникално, много съм доволен и бойното комьюнити всъщност е доста доволно, така че бъдете на тези стримове, няма да съжалявате, ако се интересувате от бойни изкуства. Нека споделя и за боксови мачове, които следват. Джошуа срещу Енгано, който ще се проведе на 8 март. За момента е сигурно 8 март. Ще видим дали ще пропадне или не. Ще бъде много интересен матч. Една зверска силна машина срещу класен боксер. Кое ще надделее силата или техниката на чистия бокс? Ще видим. Ще говоря за това нова в друг клип. И ако всъщност желаете повече клипове за бокс, отново споделете долу в коментарите. Или просто харесайте клипа, така ще разбира, че ви е харесал. И нека спра да говоря за чужденци. Нека споделя нещо българско. Махмуд Чар ще се бие срещу Кубрат Пулев и то за нова титула. И Кубрат Пулев отново е вписан пред тежките боксьори, като вече е под номер 10. Това е номер 10 в света да си по бокс, то при тежките. Според мен го оставиха само заради легасито, което имаше отпреди, но браво, много се радвам, защото може би за последно ще го видим, колкото и много хора да не го харесват заради егото му. По някакъв начин прославя България и повече хора, които следят бокса, вече знаят къде е България на картата. Независимо дали го харесвате или не. Първо, кажете според вас кой ще победи, Фюри или Усик. И кажете дали искате повече боксов контент, така че да, харесайте този клип, ако ви е харесал, коментирайте долу, бъдете на стримовете всяка неделя от 6 часа и споделете клипа, ако с приятел или с познат или просто във вашата страница, ако наистина ви е харесал, така адски много помагате на канала, за което изключително много ви благодаря и лек и спокоен ден!